Здравейте! Днес ще си говорим за нещо, което е на масата на почти всеки от нас – млякото. Обаче, замисляли ли сте се какво всъщност представлява то отвъд бялата течност в чашата? Хайде да се потопим заедно в неговия изненадващо сложен и интересен свят. Точно този въпрос ще бъде нашият пътеводител. Заедно ще разбулим тайните на една от най-пълноценните храни, които природата ни е дала. И така, нека започнем от самото начало. Защото млякото не е просто напитка. Всъщност, то е една цяла, сложна биологична система, пълноценна и изключително лесно смилаема храна. Да, точно така. Млякото се смята за една от най-завършените храни. И има защо. Представете си само, че човешкият организъм усвоява между 95 и цели 98% от него. Това е наистина впечатляващо. А сега време е да надникнем под капака. Ще направим една бърза разбивка на химичния състав, за да видим от какво точно е направено млякото и защо всяка една съставка е от значение. На пръв поглед изглежда, че млякото е почти само вода, нали? Но тук идва уловката. Цялата хранителна магия, всичко ценно, е събрано в тези едва 12,5%, които наричаме сухо вещество. А какво се крие в това сухо вещество? Главно 3 неща. Млечна захар, позната като лактоза, млечна мазнина и, разбира се, млечни протеини. Нека да разгледаме всеки един от тези компоненти. В света на млечните протеини има 3 главни герои. Но един от тях, казеинът, е абсолютната звезда, особено когато става дума за правенето на сирене и кисело мляко. Ето тук е тайната на казеина. Неговата уникална способност да се пресича, или с други думи да коагулира, е фундаменталната първа стъпка, която превръща течното мляко в твърдо сирене или в гъсто кисело мляко. Структурата на млечната мазнина също е много интересна. Тя не е просто някаква маса, а финна емулсия от микроскопични масни кълбца. Точно тази форма я прави много по-лесна за усвояване от организма в сравнение с други видове мазнини. И стигаме до лактозата. Тя не е в млякото просто, за да му придаде леко сладък вкус. Не, нейната роля е много по-важна. Тя е горивото, храната за добрите бактерии, които извършват ферментацията и превръщат прясното мляко в кисело. Добре, вече познаваме съставките. Сега е време да видим как те дават на млякото неговите уникални, така да се каже, невидими свойства. Точно тези характеристики определят качеството и свежестта му. Един от най-важните показатели за свежестта е киселинността. Тя се измерва в едни специални единици, наречени градуси по Тьорнер. За прясното краве мляко нормата е между 16 и 17. Ако тази стойност започне да расте, това е сигурен знак, че микроорганизмите са се активизирали и млякото започва да се разваля. Разбира се, не всички млека са създадени еднакви. Химичната им формула се променя доста в зависимост от вида на животното. Ето един класически пример за сравнение. Овчето мляко е значително по-богато и на мазнини, и на протеини. Точно този по-гъст и плътен състав го прави идеалната суровина за продукти като хубавото бяло саламурено сирене или кашкавал. Биволското мляко от своя страна е шампион по масленост. Придава му онзи характерен, плътен вкус и порцеланово бял цвят. А козето мляко по състав е доста близко до кравето, но пък е то богато на минерали. Млякото, което купуваме от магазина, не е същото като онова, което идва директно от фермата. То минава през сериозна обработка, за да е безопасно за нас и за да може да издържи по-дълго време. Процеси като пасторизация и стерилизация, които включват нагряване, унищожават вредните бактерии. А чрез други методи, като кондензиране или дехидратация, водата се премахва и млякото може да се превърне в съвсем различни продукти, от концентрирано мляко до мляко на прах. И така, нашето пътешествие в света на млякото почти приключи. Разгледахме състава, свойствата. Време е да обобщим какво е огромното му практическо значение за всички нас. Мисля, че този цитат обобщава всичко по перфектен начин. Млякото е фундаментална храна, която ни дава всичко необходимо, за да растат и да се възстановяват телата ни. И не само това.
Млякото е гръбнакът на цяла една огромна индустрия. Помислете само, без него нямаше да имаме сирене, кашкавал, кисело мляко, масло. Списъкът може да продължи почти до безкрай. И така, ще завършим с един въпрос за размисъл. Днес видяхме колко сложен и пълен с потенциал е този природен ресурс. Какво ли още ни крие бъдещето? Какви нови, невиждани досега иновации могат да се родят от една наглед, обикновена чаша мляко? Благодаря, че бяхте с нас.